Лит. Ето, вижте я. Гергана си намали бюста наполовина. Това е най-тъжната вест, която съм чувал напоследък. Цяла сутрин плаках, даже ревах и си мислех, накъде отива българската култура? Накъде? Как накъде? За да поговоря по тези тъжни теми, съм поканял най-видната представителка, една от най-видните представителки на шоу-бизнеса, бих я нарекал, Галена Прехвалена. Добър вечер, здравей, Галена, как си? Добър вечер. Не съм добре и на цепто и не ти влиза много хубаво напред. Така, само да попитам, Галена или Галена? Така и не мога да разбера. Абе, Галена, Галка ми викай за най-лесно. Галка за най-лесно. Да го не го мислиш. Кажи как си сега? Не съм добре, както виждаш. Защо? Защото аз си намалих бюста на половина, вижте, и сега съм с половин бюст. Добре. Този си ми е онзи, този си ми е другия. Какво стана с другата половина? Оставих си я. Върнах я. Тачо ми каза, върни я на доктора, доволна ще останеш. Защо? Защото на времето, вика, доктора ти взе 4000 евра за двете, значи сега като му върнеш едната, доктора трябва да ти плати 2000. И той плати ли е? Не. Що? Защо? Каза, че била много употребявана. Стегни се. Не дей се, че аз съм притеснена от Денсинг Стар да не разтегна нещо. Нищо няма да Ти разтегнеш. нали си известен? Аз много искам да потанцувам с известен. Какво? Ехо. Стига, не, моля се. Виж колко съм добра, гледай. Да. И мога и да правя така. Аз на фокстрота съм много силна, ма там коленете са прибрани, пък аз толкова рядко ги прибирам тя с колене. Здрасти. Приятно ми. Гледам, че стоиш така. Не, просто се вцепених. Не се вцепенявай, после ще се вцепениш. От така ма разпусна хубаво. Добре, защо в поп-фолка се появи тази тенденция да си намалявате аксесуарите? Ти не следиш новините заради световната икономическа криза. Всички сме в криза, всички са принудени да се продават имотите, пък ние други имоти си нямаме. Той ни. Сега не знам дали са движими или недвижими, защото гледай какво стана. Всички ваши колеги ли така поемат такива лишения? О, всички. Да. Всеки гледа да отреже каквото може от разноските си. Така ли? Да. Къде, например? Например, Ивана, например, да. си отразя бузукито на Стояна. Да. Тъс, дет ме имитира Алисия, тя пък мисли да отреже топките на Божинов. Въобще голямо рязане пада. Заради икономическата криза ли ще му реже топки? Не, заради ревност. Даже, знаеш ли, ние по принцип с моя сме си много близки. И трябва да ти кажа, че когато отидем някъде на купон, моя Ичкия си е душата на компанията, пък аз съм тялото на компанията. Добре, а мъжете в поп-фолка как се справят с тази криза, за която говорим? Те са още по-зле. Защото коцето, моля ти се, не този, не този, а на Райна коцето. Да. Той пък си е готов да си даде питона под наем, да се отървава. Да. А пък Милко Калайджиев ми каза, че смята да си маха мустака. Ужас. Ама това не е лоша идея. Защото на мен татио ми още на времето ми каза, викате, Галинче, махни си мустака, доволна ще останеш. Че ти нямаш мустак, махна ли? Махна го, чека. Да. Чека, къде ме пращаш ти? Какви сандалетки си имам? Откъде ги взе? Тук ми ги дават, защото аз имам златни всякакви. Не, сега как съм си ги спечелила, това е друга тема. Да. Но сега не се прави ти за мустака, че не го знаеш. Гледал си ми филма. Да. Там много ясно се вижда, че жив косъм нямам. Добре. А как гледа на тия съкращения вашия продуцент? С широко отворени очи. Как да гледа? Ви разтревожене. Вчера ни събра в Димитровград и ни каза... Ужас. Да. Казане, че поради липса на средства ни е купил едни оборотни силиконови гърди. Да. И сякаш ще ги взима, като ходи на участие. Бъде доволни ще останем.